Аз съм Наско и днес ще играем отново на Грани 2, като този път ще играем с дядката. Пак ще си играем на изи и така. Нека продължаваме. Опа. Видите, че излязах. И да, днес ще се опитаме да избягаме или с лодката, или от вратата, или от хеликоптера. Колко процента имам? 34. Окей. Ще направим първото убиване за този епизод. Бързо. Като той дедо ще едва да го обесиме там. Там. Само леко дойде по-бързо, ще е много хубаво. Като дойде ще дойде, защото след от 15 минути вече тос не идва. Така че да, той човека събаря другите неща. Всяко вече не го е чуло, не знам. В принцип съм наврял в стена. Да не рискувам. Като дойде ще ви кажам. Пича пак е глухар. Така че просто няма да го убим сега. Няма нищо. Падалкито тук ще ми трябва. Добре. Волтки. И това е добре. Можем да извиваме сотката, ако нещо. Той идва ли? Не. Да, не идва. Така, гайче не отвлече. Да, чакам. Някакво малко педераче. Искам да дойде и да го гръмна с граната. Защо ми лаги така, бе?
си живее живота. Абе, защо почна да бъги така, бе? Добре. Как гръмнах аз, бе? Много на тъптя. What? Как си гръмна те, бе? Мамка му. Ти ще дойдеш ли, бе? Най-накрая. Дай са тъпта ключ. Дай го, бе, тапак. Дай ми security key-то. Дай сега тук. Аре, бе! О, най-накрая го намеря тази простия. Уф. Се качвам горе да видя какво има. И сега тук. Тръцки. Тук какво има? Хеликоптера. И тук. Така. Оставям по кролбар, мамка му. Знаеш какво ще убим? Там тапунгер. Сейфки. Да не разнасям... Ой, че такова. Да не разнасям... Да не разнасям постоянно... Да не разнасям постоянно този щак. Той седи там. А пък аз сега... Нещо, което ще направя е леко разкованко, защото това тъпо нещо, докато спи, аз трябва да го таковам. Да го застрелям, а това става изключително трудно. Не, чакай, знаеш как ще направя? Тук е пират. Сега ще пусна гранатата. Сега бягам те. Майка ти дай,
че съм тук, пак. Стига, бе. А той как знае, че съм тук? Какво? О, бе, брат, телефон, бе, майка. Без да исках. Да. Трети шибълнена. Всякото тапунгер не е умрел, мамо. Тапунгерска. Ще се гръбна. Защото... Не знам, защото... Тъпо взех по бара, бе. Бах ти, брат. И пак си живо, бе! Уф. Бах ти. Ето го изчистя. Значи само ми трябва падулки. Да. Значи само ми трябва падулки. И твото. И как беше това, бе? И кормилото за... Откъде съм готов с лодката да излезам. Да. Само още две неща. Като бодкито го имам. Спак плага го имам. Само единствено трябва да взема, да убия ония тапунгер. Съм готов. За да стане това, за по-сигурно, да идват ето тук. Но тук имаше нещо. Ако имаш. Нещо нямаш. Само това тъпо към старче. Само да трябва да намеря. Първо ще си експлорирам. А тук е. Те са ти бягат тук. Рампа is now gone for about 2 minutes. Ела сега ти тук, педерастно. Ела, бе! Ела, чува. Умра ли, бе? Пишли. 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 Вече викам пеш. Улица тук да е болка. Добре. О, ес. Какво имаш? Добре.
То ми се пада само това е. Дорхендъл не ми трябва той. И аз тук забравих. Ейта бе! Айде се умри бе! Галфон! Аре бе, къде търсим ключове? Моля те да е там. Моля те. Това ще ми е просто единствения шанс. Чакай, аз тук не съм проверил. Не, тук няма. Не, тук съм да... Той пък. Няма, само ключ се тук. Не бе. Моля те. Айде! Мога да избягам! Yes! Давай! Газодупка! Газ! Газ! Yes! Ще мога да избягам с лодката! Yes! Бегаме! Добре! Давай! Къде се е кормил? Ето! О, айде! Избягах с дъртофелник! Ето хваща ги ключа. Айде бе! Yes бе! Айде! Чао, дъртофелник! Айде! Yes! Минахме и този пак. И да, хора, минахме и този дядка. И да, и хора, благодаря ви изключително много, че сте стигнали до тук и че сте изгледали като цяло видеото. Също искам много да ви благодаря за 11-те абоната. Това е изключително
постижение за мен. За някои хора това са малко, но за мен е много добре. И да, също в другия епизод, който сигурно ще го снимам вторник, понеже сега вече съм в ваканция и нищо не ми пречи да правя видеа, ще качвам нови видеа и следващото видео вече ще играем с ботовете, т.е. и с двамата, и ще играем на Easy. И в другите епизоди вече ще покачваме малко трудността на Normal, Hard и Extreme. Като Extreme надали ще го минем, но няма значение, поне можем да се опитаме. А пак как ще я минем и дали ще я минем, няма значение. И да. Добре хора, това е всичко за днес и чао!